Кьополо за оттрупана балканска трапеза. Берекет. В този епизод реших да говоря на майчиния език. Тази рецепта определено ми е много ценна. Семейна от страна на майка ми работи без отказване. Даже ми е малко нервно да я споделя. Е така. Претегляме сурови, 1 час пътладжани, половин час чушки и 1/4 час домат. Чушките и пътладжаните се пекат на котлон или във фурна, докато умекнат. Но докоснат ли живият огън, вкусът става надминат. След като ги изпечем, задушаваме под капак, за да умекнат и да се белят по-лесно. След което ги нарязваме на ситно. Доматите оставяме сурови. Тях изчистваме от семките и също нарязваме на ситно. Добре объркваме всички зеленчуци. Претегляме и за всеки 500 грама добавяме следното. 1 скилитка чесън, 1 чайна лъжичка сол, 50 мл зехтин, 1,5 супени лъжици винен цвят, шепа орехи и шепа магданоз. Поднасяме с домашен хляб. Да ви е сладко!